Дясната ножа ми потрябва. Симона. Да, да. Защото другите са много манички. Балкон има 10 дози по 0,5 мл. Всяка доза. Така че той може да стои на стана температура до 24 часа. Днес стартира вакцинирането с третата разрешена за употреба вакцина на компанията AstraZeneca. Най-вероятно ще се почне изцяло употреба на всичките пристигнали дози, така че 300 000 ще могат да бъдат направени буквално в рамките на следващите две седмици. А вече следващите, които идват, ще бъдат евентуално за втората доза, която се очаква да бъде не по-рано от 60-я ден, т.е. минимум 2 месеца след първата доза. И затова, когато казаха няма достатъчно вакцинирани, сега изведнъж ще видите как рязко ще скочат броя на вакцинираните буквално в рамките на следващите един месец.